Казвам се Ивайло Павченски, се занимавам с покер около 3 години, играя предимно в интернет и турнири на живо. Защо избра точно покера като игра? Ами защото ми допада като цяло концепцията на покера, че е игра на умения най-вече, може да се изкарва добри пари. Значи, че подобен вид хазартна игра може да се развие като спорт в България? Да, абсолютно. Тя вече почти се развива. В смисъл, доста живи турнири се организират вече на доста добро, високо ниво на игра и като цяло има голямо бъдеще, според мен. Това е второто годишно издание на Betfair Poker News Challenge. Каква оценката ти за турнира до момента? Мисля, че е по-добре от миналото. Участвах и на миналото и много добра оценка. Като цяло, доволен съм. Структурата е много добра, играчите са добри, всичко е добре, организацията е супер. Някои думи за самата твоята игра до момента, харесва ли ти, доволен ли си от картите, които се падат? Ами много съм доволен, да. Първия ден беше по-добре за мен, втория имах малко лош тайминг. За турнирите тайминга е най-важното нещо, обаче имам доста чипове и мисля, че ще се справя. Чакваш ли, че ще влезеш на финалната маса? Ами надявам се, да. Според теб ще е най-големият ти конкурент? Не мога да кажа, наистина в момента нямам как отговор за това.